Днеска сме 15 март 2025 година. Тази година май не съм правил клиповете, първия за тази година. И ходих за риба. Не, че не ходих и миналата седмица, ама миналата седмица също беше много хубав риболов, стана събота. 4 кг и 300, година малко по-малко беше, 1,6 кг. Основно кълъч. Тук там е по някой дребна бабка, нещо от сорта сафани. Днеска същата работа, 3 кг и 650 беше кълъч и лови горе от високото и другото по някой друга дребна бабка, основно кълъчността, много хубав риболов. Проблема е, че кот кала май сутринта до към 9 и нещо и после вече някой друга рибка до обеда. Въпреки това си беше много приятно и много хубаво. И сега даже трябва да въря да занеса рибата да я подготвят. И така, добре започва пролетта, да видим как ще бъде. Много маят за зимовника, но там се развали работата вече. Хубаво място беше, обаче хората заграбиха брега, заграбиха Дунава, всичко заграбиха. Корпоративни интереси. Никой не му пука. Всички заграбват. Някъде се ходи за риба, деца вика вече. Навсякъде ограничават, бетонират и така. Да се надявам, че още ще намира къде да ходим. Пускаме вече лодката и да почнем да се движим с лодката. И тъй, но беше страхотен риболов.